Здравейте! Добре дошли в втория епизод на поредицата подкасти от проекта Мисия Младеж, реализиран от нашето сдружение Младежко европейско общество, в което аз, Дани и Ария Паварден сме доброволци. Днешната интересна тема, за която ще си говорим, която ще обсъждаме с моята събеседничка и приятелка Ария, е относно дезинформацията и истината онлайн. Как да разпознаваме фалшивите новини? Така, Ария, както знаеш, в нашето ежедневие всички ние използваме социални мрежи адски много по цял ден. Аз лично прекарвам часове наред там, независимо дали ще е за учене, развлечение, да комуникирам с приятели или просто ето така от скука. Ние всички използваме социалните мрежи, предполагаме ти си така. И знаеш, че в нашите социални мрежи преобладават хора, които по някакъв начин търсят известност, търсят гласност, търсят просто някаква популярност, дори с цената на това да заблуждават други. И един от основните проблеми е фалшивите новини, които наблюдаваме, и дезинформацията. Това са две понятия, които се различават, защото фалшивите новини са нещо, което е напълно лъжа, няма нищо вярно в тях, докато дезинформацията е просто една новина, която е модифицирана по такъв начин, че да има нещо вярно, но повечето да е една голяма измама, която потиква много хора към грешни решения, грешни стъпки, грешно създаване на навици и лоши неща, които ни потикват всички нас да правим. Ти какво можеш да ни кажеш по отношение на дезинформация? Дезинформацията може новини, както ти каза, в социалните мрежи, част лъжа, но по принцип някои хора може да не го правят нарочно, а просто да нямат истинската информация, просто да разпространяват нещо, което те си мислят, че е истина. Това е част и после отива пред другите хора, младежите, може би стари, нали, всякакви, и те я възприемат вече тази информация и се разпространява. Добре, а за фалшивите новини какво можеш да ни кажеш? Фалшивите новини са новини, направени от някой, който просто иска да промие, може би, мозъците на хората или просто да им даде някаква идея, която те вече да си мислят, и те вече, тези хора, които са приели тази информация, да излучат пред другите хора, и това може да е нещо лошо, ако няма как да е добре, защото по принцип е лъжа. И затова главно към лошата страна, те като разпространяват вече се говорят лъжи, нещо да кажем, че е като клюките, но това е съвсем различно нещо. Но в лош вариант. Да. Добре, може да ни дадеш някакви примери в твоето ежедневие за дезинформация и после за фалшиви новини? Да ни кажеш нещо, което по някакъв начин те не грабнато, не може да те грабнато. Това е нещо, още нещо, което ти е привлякло вниманието по някакъв неприятен начин, нещо в твоето ежедневие. В ежедневието главно може би заучи ако потърси някаква информация в интернет, или има информация с част истина и изцяло лъжа. Добре, Ария, можеш ли да ни дадеш още някой пример за фалшиви новини или дезинформация в твоето ежедневие? Главно в TikTok също излизат фалшиви новини, реални, примерно направени с AI, да кажем от някои от телевизиите, и просто преправят гласа и казват някакви неверни неща, и после защото си мислят, че еди коя е с телевизия и си мислят, че тази информация е вярна, а в същото време въобще няма никаква връзка с това. Или, например, някакви дрехи, които излизат, натискаш линка и излиза нещо съвсем друго, на някаква, например, друга цена или нещо, от което те са казвали. Добре, по отношение на изкуствен интелект, ти го спомена, там се забелязват наистина много фалшиви новини, благодарение на него, които се разпространяват между нас, моите. Ти имаш ли някаква ситуация с изкуствен интелект, която те накарала да повярваш на някоя новина, която в последствие си разбрала, че е фалшива? В принцип има много клипове, дори да са каквито и да са клипчета, може би на някакви политици, да кажем, казват нещо и после е съвсем различно, нали, както говорихме до сега. Но някакви дори забавни клипчета, примерно някой се е гутнал в нещо и, да кажем, се е случило нещо много лошо, а в същото време, нали, после гледаш коментарите и, нали, това не е вярно, аз не познавам този човек, не е така или такива неща. Добре.
Добре, Ария, как да се преборим срещу дезинформацията, срещу фалшивите новини? Лично ти как ги виждаш нещата от твоето ежедневие? Какво може да ми кажеш като полезен съвет? Ами реално първо може да се, защото постоянно сме на телефоните, може да проверим няколко пъти информацията на няколко различни линка. Или ако не можем да се справим с това, ако си мислим, че може пак да е лъжа или нещо този сорт, да се допитаме до няколко човека. Главно, ако са може би по-възрастни, те ще знаят как да ни кажат. Също друго, може да четем книги, които са точно по тази тема и по принцип в книгите, като се проверяват, те главно може да имат по-голяма вярна информация. Добре, нашия проект по какъв начин може да спомогне, нашия проект Мисия Младеж по какъв начин може да спомогне за това да накараме младежите да усъвършенстват по някакъв начин на своето критично мислене, по някакъв начин да ги да караме да мислят малко повече, да не се доверяват на всяка една новина, която просто видят, когато ще отворят Facebook или TikTok или Instagram. Реално с това, което говорим, защото ние в момента говорим, даваме съвети на хората. Всички тези обучения, които провеждаме в различни градове, нашата онлайн платформа, поредство от подкасти. Да. Добре, уважаеми зрители, и ако бихме могли да обобщим темата на днешния епизод по отношение на дезинформацията, истината онлайн и това как да разпознаваме фалшивите новини. Ария, какво може да кажем като финални думи, да обобщим пред нашите зрители, пред младежта? Днес в проектът Мисия Младеж запознахме младежите как да се справят с информацията в онлайн, истинска, вярна, как да възприемат. Също с нашия подкаст, който вече това е вторият епизод, който правим, също даваме различна информация за други неща, които извършваме. Също имаме различни обучения в 5 различни града в област Благоевград. Също ще извадим наш наръчник на проектът Мисия Младеж, кампаниите, които правим. И като цяло така запознаваме младежта с как да приемат информация, как да се запознат. Как да мислят критично, да са медийно грамотни, да не се доверяват на всяка една новина, която прочитат в социалните мрежи, да не се доверяват на всяко едно нещо, което им бива казано от приятел, дори не приятел. Няма значение, важното е да мисляме като трезви граждани, като активни граждани, хора, които се интересуват, не само да вярват на небивалици и в последствие да си изграждат едни стереотипи и предразсъдъци за неща, които може би не са съществували никога. Това беше втори епизод от нашата поредица от подкасти. Благодарим ви за гледането. Може да се абонирате, да харесате и ви пожелаваме лека вечер и до нови срещи.